Тайна книга на Богомилите. Българско творчество в традициите на апокрифите. Български апокрифен летопис. В науката произведението е известно освен с това име още като Свети Йоанова книга и Лъжовно евангелие на Йоан. Запазено е в два латински преписа, Танар Каркасонски от 14-ти, Хилиенски от 12-ти, възниква в България като книга на Богомилите най-вероятно през 11-ти, 12-ти, съчинена е въз основа на по-стари апокрифни извори. Двата преписа на творбата се различават помежду си по езика и по отделни подробности. Те са два различни превода от един общ оригинал. Издания BNOIST, HISTOIRIDALBIGOISETWODUAOU Барбац. TI 1691, по Каркасонски пр. J. С. THILO, Codex APOCRYPHOS Nova TSTAMENTI, LIPSAAE, 1832, TI S. 884, също по Кар. Пр. V. DOLIN. NZR, BITRAZER, SEKT, NZSCHICHT, DMITT, LALTRS. Манчен, 1890, ти, 2, С, 85, по Виенски пр. Иванов, Богомилски книги, 73, 78 по двата преписа, RENENLLI, ECRITURESCHARES. Перис, 1968, по Каркасонски пр. М. И. Соколов, Селарянская книга Еноха. М. 1910, 165, 175, по двата пр. Новобългарски преводи, Ифанова, Староп. Разкази, с 9, 17, по Каркасонски пр. Кръистанова, до и Краткочева, Естествознанието, с 204, 209, по Виенски пр. Паралелно слад. Текст, Христо е Матия, 192, 197, препечатан преводът на Иванов. Тук помествам също този превод без промени. Едно, аз, Йоан, ваш брат, който участвувах в скърбите, за да бъда съучастник и в небесното царство, и търпението на Исуса Христа, когато на тайната вечеря се бях облегнал до гърдите на Господа нашего Исуса Христа, рекох, Господи, кой ще бъде този, който ще те предаде? И като ми отговори, каза, който затопи в блюдото заедно с мен. Тогава сатаната ще влезе в него и той ще поиска да ме предаде. Две, после запитах, Господи, преди да беше паднал сатаната, каква слава имаше той пред твоя отец? Той имаше, отговори ми, такава слава, че заповядваше на небесните добродетели. Аз пък седях при моя отец. Сатаната беше строител на всички неща и подражател на отеца. Той слизаше от небето в преизподнята и от преизподнята възлизаше до престола на невидимия отец. И като наблюдаваше славата на оня, що движи небесата, намисли да постави своето седалище над облаците и пожела да стане подобен на Всевишния. Пък като слезе във въздуха, той рече на ангела, що заповядваше на въздуха, отвори ми вратите на въздуха. И той му отвори вратите на въздуха. После, като се стремеше понадолу, срещна ангела, що заповядваше на водите, и му рече, отвори ми вратите на водите. И той му ги отвори. И като слизаше, той се вести пред лицето на земята, цяла покрита с вода, а като премина под земята, намери, лежащи на водите, две риби, които бяха. Две. Съединени като волове за уран и подпиращи, по заповед на невидимия отец, цялата земя от запад до изток. И когато слезе подолу, срещна надвиснали облаци, които държаха морето, а още подолу намери своя пъкъл, те е генната огнена. След това вече не можа да слезе понататък поради пламъка на горещи огън. Тогава сатаната, изпълнен от злоба, върна се назад и отиде при ангела на въздуха и при оня, що беше над водите, па им рече, всичко това е мое. Ако ме послушате да поставя седалището си на облаците, аз ще стана подобен на Всевишния и като издигна едни от водите горе на тая твърд, а другите води събера в широки морета, тогава вече няма да има вода по повърхнината на цялата земя и ще царувам заедно с вас по веки веков. Това като каза, възлезе и към другите ангели, дори до петото небе, и на всеки го от тях говореше така, ти колко дължиш на своя господар, Бога. Първият отговори, 100 мери пшеница. И сатаната му рече, вземи перо и чернило и пиши. 60. И на втория каза, а ти колко дължиш на своя господар? Той отговори, 100. Делви масло. Седни, рече му, и напиши, 50. И като възлизаше към всички небеса, все така говореше дори до петото небе и съблазняваше ангелите на невидимия отец. И излезе глас от престола на отца, говорещ, какво вършиш ти, отстъпнико от отца, преластителю на ангелите? Ти, създателю на греха, скоро извършвай онова, каквото си наумил. Тогава Бог Отец заповяда на своите ангели, казвайки, вземете одеждите им. И те взеха одеждите, престолите и венците на всички ангели, които бяха послушали сатаната. 3. И пак аз, Йоан, попитах Господа, когато падна сатаната, на кое място той обитаваше. Отговори ми, моят отец го преобрази поради неговото високомерие, светлината му бе отнета, лицето му стана на цвят като нажежено желязо и се уподоби изцяло на човешко лице. С опашката си той повлече третината Божи ангели.
Тогава той бе изхвърлен от Божието седалище и лишен от управлението на небесата. Но като слезе Сатаната тук на твърта и не можа да намери мира нито той, нито ония, които бяха с него, замоли Отца, казвайки: бъди търпелив спрямо мене, аз всичко ще ти върна. Тогава Бог Отец се смири над него, даде му спокойствие, нему и на ония, що бяха с него, за да направи каквото пожелае до седем деня. И така Сатаната седна на твърта и заповяда на ангела, който беше над въздуха, и на оня, който беше над водите, и те подигнаха земята, която беше във вода, и тя стана суха. После взе венеца на ангела, що беше над водите. От едната му половина направи светлината на месеца. От другата, светлината на звездите, а от камъните на венеца, короната, направи всички. И звезди. И след това направи своите служители ангели, според реда, установен при Всевишния, и създаде грамотевицата, дъжда, градушката и снега, и над тях изпрати свои служители ангели. Той заповяда на земята да произвежда всякакви хвъркати и влечуги, дървета и треви, а на морето, да произвежда риби и птици небесни. После намисли да направи човека да прилича на него и да му слугува. За тая цел той заповяда на ангела на третото небе да влезе в глинено тяло, пък като взе част от това тяло и направи друго във вид на жена, заповяда на ангела на второ небе да влезе в женското тяло. Ангелите, щом видяха, че са облечени в смъртна форма и че са различни по вид, много плакаха. После Сатаната им заповяда да извършат плътско деяние, съвокупление, с глинените си тела, без те да проумеят, че с това правят грях. При това Създателят на злото намисли в своя ум да направи рай и там въведе човеците. Сетне дяволът посади тръстика в средата на рая и от храчката си направи змия, на която заповяда да влезе в тръстиката. Така дяволът скри своето намерение от човеците, та да не узнаят неговата измама. После той влезе при тях и им рече: яще от всички плодове, които са в рая, но да не ядете от плода на дървото за познание на 3. Доброто и лошото. А в той време той влезе в змията и прелъсти ангела, що имаше женски вид, изля неговият брат греховна поход и изпълни с походта си Ева при свистенето на змията. Ето защо са наречени рожби на дявола и рожби на змията ония, които вършат сладострастието на своя отец дявола, дори до свършека на тоя век. И пак дяволът изля в ангела, що беше у Адама, своята отрова и сладострастие, което ще наплоди рожби на змията и рожби на дявола, дори до свършека на тоя век. 4. После аз, Йоан, запитах Господа, казвайки: ако е тъй, как тогава разказват людите, че Адам и Ева били създадени от Бога и настанени в рая, за да слушат заповедите на Отца, и като ги престъпили, били обречени на смърт? И Господ ни рече: слушай, Йоане, възлюблен на моя отец. Невежите злоупотребяват също като казват, че моят отец бил направил тела от пръст, всъщност той създаде чрез духа света го всички небесни добродетели, те обаче, поради вероломството си, получиха смъртни тела от пръст и бидоха осъдени на смърт. И пак аз, Йоан, запитах Господа, как тъй може човек от дух да бъде в плътско тяло, на което Господ ми рече: паднали от небето ангели влизат в тялото на жените и приемат плът от плътска поход, и от духа се ражда дух, а от плътта плът, така се свършва царството на Сатаната в този свят у всички народи. 5. И запитах Господа, казвайки: до кога Сатаната ще царува в този свят над човешкия род? Отговори ми: моят отец му позволи да царува 7 деня, които са 7 века. И пак запитах аз Господа, какво ще бъде в това време, а той ми отговори: дяволът, откакто отпадна от Божията слава и пожела да въздигне своята слава, седна на облаците и изпрати своите огнени служители ангели при людете, като се почне от Адама, та до своя служител Еноха. Той издигна Еноха над небесната твърд, показа му своята божественост и заповяда да му дадат перо и чернило. Енох седна и написа 67 книги. После дяволът му заповяда да ги занесе на земята и да ги предаде на своите синове. Енох свали книгите на земята, предаде ги на синовете си и почна да ги учи как да принасят жертви и да извършват незаконни таинства, и така той скри от людете небесното царство. И дяволът им казваше: знайте, че аз съм ваш Бог и освен мене няма друг Бог. Ето, продължава Исус, моят отец ме изпрати на тоя свят да разкрия на людете да познаят лошите намерения на дявола. И когато Сатаната узна, че съм слязал от небето на света, изпрати един ангел, който взе три дървета и ги даде на Моисея, за да ме разпънат на тях, тия дървета и досега се пазят. Моисей проповядваше пред народа божествеността на дявола, който му заповяда да даде закон на синовете Израилеви и да ги преведе по сухо пред морето. Когато моят отец намисли да ме изпрати на тоя свят, проводи преди мене своя ангел, по име Мария, който да ме приеме. Аз, като слязох, влязох през едното ухо на Мария и излязох през другото. Тогава Сатаната, господар на тоя свят, като узна, че съм слязал да диря и спасявам людете, що бяха загинали, изпроводи своя ангел пророк Илия, който кръщаваше във вода и който се наричаше Йоан Кръстител. Илия запита господаря на тоя свят: как ще мога да го позная Исуса Христа, на което господарят му рече: над когото видиш да слиза дух във вид на гълъб и да стои над него, той е същият, който кръщава с Дух Свети за опрощаване на греховете, той, който може да погубва и да спасява.
6. И пак, аз, Йоан, запитах Господа, може ли човек да бъде спасен чрез кръщението Йоаново, без твоето кръщение? Господ отговори, освен ако аз не бъда кръстил някого за опрощение на греховете, никой други не ще може да види Царството Небесно чрез водно. 4. Кръщение, защото аз съм хлябът на живота, слязал от седмото небе, и тия, които ядат моето тяло и пият моята кръв, ще се нарекат синове Божи. После запитах Господа, а какво ще рече, който яде моето тяло и пие моята кръв, на което той ми отговори, преди още дяволът и всички негови воинства да бяха отпаднали от славата на Отца, те го прославиха и му се молеха така, Отче наш, който си на небето. И тъй всички техни песни се възнасяха пред престола на Отца, а когато те паднаха, вече не можеха да славословят Бога с тая молитва. 7. И запитах Господа, как тъй всички приемат кръщението Йоаново, докато пък твоето не всички приемат, на което той ми отговори, защото делата им са лоши и не дохождат при светлината. Учениците на Йоанна, кръстител, се женят и ходят по сватби, моите пък ученици никак не се женят, а са като Божиите ангели на небето. Аз рекох, ако наистина е грях с жена, то човек не би трябвало да се жени. Господ пък ми каза, не всички разбират тая дума, освен ония, на които е дадено. Има скопци, които тъй са родени още от отровата на майка си, има скопци, които са направени такива от людете, а има и такива, които сами себе си скопяват за Царство Небесно. Който може да разбере, нека разбере. 8. После попитах Господа за съдния ден, какъв знак ще покаже твоето пришествие. Господ ми отговори, казвайки, когато се навърши броят на праведните според броя на падналите венци, тогава Сатаната ще се освободи от затвора си и много разгневен, ще отвори война на праведните, които ще нададат силен вик към Господа. И на часа Господ ще заповяда на архангела да засвири с тръба, и тръбният глас на архангела ще се чуе от небето до пъкъла. Тогава слънцето ще се помрачи, месечината няма да праща своята светлина, звездите ще попадат, четирите ветрове ще излязат от своите източници и ще направят да се разтърси земята, морето, планините и хълмовете, небето силно ще се разлюлее, ще затъмнее слънцето и ще свети до четвъртия час. Тогава ще се покаже знакът на Сина Человечески и всички свети ангели с него, и той ще постави седалището си над облаците и ще седне на престола на своето величие заедно с 12-тях апостоли на 12 седалища на неговата слава. Ще бъдат отворени книгите и той ще съди цялата вселена за вярата, която е проповядвал. Тогава Синът Человечески ще проводи своите ангели да изберат неговите избраници от четирите края на света, от висините на небесата дори до краищата им, и те ще ги приведат. Тогава Син Божий ще прати лошите бесове да доведат при него всички народи и ще им каже, елате, вие, които казвате, да ядем и да пием, и ще получим съответната награда от тоя свят. После ще бъдат доведени всички народи, които, разтреперани, ще застанат пред съдния престол. И като бъдат разтворени книгите на живота, ще бъде открито неблагочестието на всички народи, праведниците ще бъдат похвалени за тяхното търпение, добри дела, почтеност, непоквареност и послушност спрямо ангелските заповеди, що се отнася до неправедниците, върху тях ще се излее Господният гняв и те ще бъдат обзети от скърби и притеснения. Тогава Син Божи ще изведе своите избраници измежду грешниците и ще им рече, елате, благословени на моя Отец, да наследите приготвеното за вас царство още. От сътворението на света. А на грешниците ще каже, махнете се от мене, проклети, идете. Във вечния огън, който е приготвен за дявола и за неговите ангели. И те ще бъдат отлъчени и хвърлени в пъкъла. И по заповед на невидимия отец неверните духове ще излязат от затворите. Тогава ще се чуе моят глас и ще има едно стадо и един пастир. А от най-долните части на земята ще излезе мрак, който е мрак на генната огнена, тя ще затъмни вселената отдолу та до твърта на въздуха. И Господ ще бъде в твърта дори до най-долните части на. 5. Земята. И ако човек, който е на 30 години, дигне камък и го хвърли долу, камъкът би стигнал до дъното едва след 3 години, толкова голяма е дълбочината на огненото езеро, гдето ще обитават грешниците. Тогава Сатаната ще бъде вързан, както и всички негови воинства, и ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Син Божий ще излезе да се разходи със своите избраници по небесната твърд и ще затвори дявола, като го върже с яки, неразрушими вериги, плачещите пък и вайкащи се грешници ще рекат, погълни ни, земю, за да ни довърши смъртта. Тогава праведниците ще засияят като слънце в царството на невидимия Отец, казвайки, ето ме, аз и моите чеда, които ми даде Бог. Светът не те позна, но аз те познах в истината, защото ти ме проводи. И тогава Отец ще отговори на сина си, казвайки, сине, възлюблени мой, седни от дясната ми страна, докато положа за подножие на краката ти твоите врагове, които не ме признаха и казваха, ние сме богове и освен нас. Няма други Бог, които убиха твоите пророци и преследваха твоите праведници, и ти ги. Прогони във външните мракове. Там ще бъде плач и скърцане на зъби. Тогава Син Божий ще седне в дясно от Отца и Отец ще заповядва на своите ангели, както и на праведниците, които ще бъдат причислени в хора на ангелите, па ще ги облече в одежди неразрушими, ще им наложи на увяхващи венци, ще им даде неподвижни седалища, и Бог ще бъде посред тях.
И не ще да имат вече ни глад, ни жажда, ни ще ги жари слънчев пек или друга горещина. Бог ще изтрие всички сълзи на очите им, и Син Божий ще царува със своя светотец во веки веков. Това е пълната с заблуждения тайна книга на еретиците от Конкорецо, 1, донесена от България от Назария, 2, нейн епископ. Творбата възниква през периода на византийското робство в България. Известна е само в един препис под заглавие, съказание на пророк Исая, как бе възнесен от ангела до седмото небе. По-голямата част от апокрифа има летописна форма и легендарно историческо съдържание. Като исторически документ той има минимална стойност. Изхождайки от съдържанието му, и кратко, Иванов го озаглавява български апокрифен летопис, както е известец днес в науката. Издание Л. Стоянов и Ч. Споменик 3, 1890, 193, 194, Иванова, Богомилски книги, с 280, 287, с обяснителни бележки. Новобългарски преводи, с Аргиров, географическите имена на българското видение на пророк Исей. Пер. СПХ, 11, 1989, с 261, 267, до и Краткочев, и старата 1, 154, 161. Тук помествам превода на Дуйчев без промени. Използвам бележките на и кратко, Иванов с малки изменения и допълнения. Едно, аз, пророк Исая, възлюбен в пророците от Бога Господа наш Исуса Христа, дойдох по Божие повеление да кажа онова, което ще стане в последните дни народа човешки по цялата земя. Не аз разказвам това, братя, но Небесният Отец чрез Своя Дух Свети ми разказва. Тогава изпрати при мене Своя ангел и вдигна ме от земята на висотата небесна, и там видях пеене на ангели, пеещи и славещи Господа. И въведе ме отново на второто небе, и там видях много други наредби и възрадвах се много за онова, което видях, и кратко се смутиха всичките мои кости. 6. И рече ми ангелът, който ме водеше, повдигни се, Исее, да видиш великата и неизречена Божия слава. И въведе ме пак оттам на третото небе, и на четвъртото, и на петото, и на шестото и достигнахме даже до седмото небе. И там видях съдия, който седеше на висок и превъзвисен престол, а около него видях да тече горяща и клокочеща огнена река и хиляди, хиляди ангели му служеха, и безброй други стояха пред него. И отново видях отдясно немо ангелско пение, а от лявата му страна плач на грешниците. Тогава запитах ангела, който ме водеше, и му рекох, Господине, покажи ми Господа мой, който ме е призовал от утробата на моята майка. И рече ми ангелът на силите Господни, слушай, избрани Божи пророче, Исее, невъзможно е да видиш тяло своя Господар, но ще чуеш само Неговия глас, отправен към тебе. И след това прочее чух глас на Господа Бога мой, който ми говореше, Исее, Исее, възлюблени мой, иди и разкажи на човешкия род по земята всичко това, което видя и чу, и какво ще бъде в последните времена на последния род. Аз му казах, Господи, добре ми е да бъда тук и не ме възвръщай там, откъдето дойдох. Тогава чух гласа на Господа мой, който ми говореше, Исее, възлюблени мой пророче, така ще се получат живеещите на земята люде. След тебе не ще има друг пророк, нито ще възлезе на небесата, нито ще разкаже тези мои слова. И след това веднага ангелът Господен ме свали от небесата и ме постави долу на земята. 2. И след това чух глас, който друго ми разказваше, Исее, възлюблени мой пророче, иди на запад от най-горните страни на Рим, отлъчи третата част от куманите, наречени българи, и насели земята Карвунска, едно, която опразниха римляни и ерини. Тогава аз, братя, по Божия поведа дойдох от лявата страна на Рим и отделих третата част от куманите, и поведох ги по път, посочвайки стръст, и ги доведох до реката, която се нарича Затиуса, 2, и при друга река, наречена Ереуса, 2, и тогава имаше три големи реки. И населих земята Карвунска, наречена Българска, беше опустяла от елини за 130 години. И населих я с множество люде от Дунава до морето, и поставих им цар из тях, името му беше цар Слав, 3. И този цар, прочее, насели села и градове. Няколко време тези люде бяха езичници. И този цар сътвори 100 могили в земята Българска. Тогава му дадоха име Сетомогилен цар. В тези години имаше обилие от всичко. И имаше 100 могили в неговото царство. И той беше първият царфа. Българската земя и царува 119 години и почина. 3. И тогава след него се намери друг цар в българската земя, Детище, носено в кошница 3 години, на което се даде име и спор, 4. Цар, той прие българското царство. И този цар създаде велики градове, на Дунава Дръстър, 5. Град, създаде и велик презид от Дунава до морето. Той създаде и Плиска град. И този цар погуби голямо множество измаилтяни. Този цар насели цялата Карвунска земя, имаше прочее преди това Етиопи. И роди Испор едно отроче и го нарече Изот. Цар Испор царува на българска земя 172 години и след това го погубиха измаилтяните на Дунава. И след погубването на Испора, царя български, нарекоха куманите българи, а по-рано бяха при Испора царя езичници и безбожни и в голямо нечестие.
и бяха всякога врагове на гръцкото царство през много години. 4. И след това отново прие българското царство синът на изпора царя, името му бе Изот, 6. И този цар погуби Озии, цар на изток, със своите войски и Голият, франка помирени. И в годините на българския цар Изот имаше много велики градове. И роди цар Изот две отрочета, едното назова Борис, а другото Симеон. Цар Изот царува 100 години и 3 месеца и в града, наречен Приска, почина. 7. 5. И след смъртта на цар Изот пак прие българското царство син му Борис, и бе благочестив и много благоверен. И този цар покръсти цялата българска земя и създаде църкви по българската земя и на река Брегалница, 7, и там прие царството. На Овчо поле създаде бели църкви и отиде на Добрич и там завърши своя живот. И царува 16 години, без да има грях, ни жена, 8. И бе благословено царството му, и почина с мир в Господа. 6. След това пак прие българското царство Симеон, неговият брат. И създаде градове велики по морето, и великия град Преслав той създаде, и там в него прие царството, което се простираше, до града Звечан и до Солун. И Преслав град той гради и съзида за 28 години. И много знамения сътвори цар Симеон. Царува 130 години и роди свети Петър, царя български, мъж свет и напълно праведен. И тогава, в това време, когато царуваше цар Симеон, той вземаше данък от цялата своя земя по всяка област на своето царство, едно повесмо и лъжица масло и яйце на година. Това бе неговият данък от неговата земя, от неговите люде и нищо друго не искаше той. И много изобилие имаше в онова време при този цар Симеон. 7. И след неговата смърт пак прие българското царство син му цар Петър, и той бе цар на българите, още и на гърците. И царува на българската земя 12 години, без да има грях, ни жена и благословено бе неговото царство. Тогава, прочее, в дните и годините на света Петър, царя български, имаше изобилие от всичко, сиреч, пшеница и масло, мед, мляко и вино, и вреше и кипеше от всяко Божие дарование, и нямаше скъдност от нищо, но имаше сейтост и изобилие от всичко произволение Божие. И тогава, в годините на света Петър, царя български, намери се една жена вдовица, млада и мъдра, и много праведна, в земята българска, на име Елена. И роди цар Константин, мъж свят и праведен. Този, прочее, бе син на Константин Зелени и на майка Елена и този Константин, бе, наречен Багренородни, цар римски, 9. И поради завист неговата майка Елена избяга във Визаград от римските елини, понеже се намери непразна и там роди цар Константин. И на този се яви ангел Господен и му. Благовести за честния кръст на изток. Обичаха се цар Петър и цар Константин. И събра своята войска, и взе своята майка, и отиде на изток, по море, в крайниево място, 10. Там, гдето бе цар Константин, имаше малък град на име Византия. И дойде Константин до това място, и видя пусто място от море до море, и помисли в себе си, ако отида в крайниево място и намеря честния кръст Христов, и а който бе разпънат Христос, и пак ще се възвърна тук, на това е мястото, и ще се градя град, и ще му дам име Нови Йерусалим, покоище на светии, а на царе украшение. Но докато отиде цар Константин в крайниево място, тогава дойдоха някакви насилници като изполини, 11, и погубиха българската земя по морето и Петър, цар български, мъж праведен, остави царството и избяга на запад в Рим и там завърши своя живот. 8. След това се издигна друг цар на име Селевкия, 12, а неговото прозвище, бе, се име Клит. И този, прочее, излезе из планините, наречени Витуша, и отиде на полето, наречено Романия, и там прие царството. И този създаде 5 града по българската земя, 1. Пловдив, 2. Серем, 3. Брезник, 4. Средец, 5. Ниш. И царува цар Селевкия в града Средец и по българската земя 37 години. И там цар Селевкия завърши своя живот под града Брезник. Докато създаде Селевкия 5 града по българската земя, през това време цар Константин намери честния кръст Христов. Върна се пак и отиде във Византия, и като помисли в себе си, рече, къде е това пусто място? Аз ще съградя град и ще го нарека Константинград. И изпрати цар. 8. Константин в Рим един зъл куратор, иди, каза, изгони римската войска за 6 години. Този отиде и ги изгони за 3 години. Зъл бе кураторът и се бе съвещавал с елините да погубят цар Константин и майка му Елена. Тогава видя Господ тяхното високоубийство и ги порази с невидима палица. И станаха невидими. Злият куратор нямаше ни жена, ни деца. И взети бяха римляните в новия Йерусалим. Тогава света Константин устрои цялото Йерусалимско царство, царските палати, и тръгна с войска на Дунава, и създаде град, наречен Бдин, а прозвището му бе Седмовърхи Вавилон. И пак Константин насели българската земя от западните земи. И съзида цар Константин 9 града след заемането на всички тези земи. И там прекара, царствувайки 62 години и почина. 9. След него пак настана друг цар в българската земя. Неговото име бе Симеон, 13. И царува 12 години и почина.
10. И след това пак се намери друг цар на име Никифор, 14. И прие българското царство. И той погуби беззаконния цар Максимиан, 15. И неговата войска. И той създаде Емотик, 16. И Морунец, 17. И Сер, а на запад Белград и Костур, и на Дунава Никопол. И той царува 42 години и почина. 11. И той имаше отроче, чието име бе Симеон Премадри. И прие българското царство, бидейки непочтен и зъл за людете, и погуби българската, Йерусалимската и римската земя, областта на царя Константина. И тогава въззуваха всички люде на цар Симеон, о, горко ни, братя, от този цар. Прекара цар Симеон в царството си 4 години и почина. 12. И след това се намери цар от друго коляно на име Василий, 18. Тогава падна венецът на благочестивия и христолюбив цар Константин на неговата глава. И прие Василий царството и погуби всички вражески земи и езически народи като някакъв храбър мъж. В дните на царя Василия много блага имаше всред людете. Прекара Василий в царството си 30 години, без жена, ни грях, и благословено беше царството негово. 13. И в дните на цар Василий намериха се царе трима братя от вдовица пророчица, Мойсей, Арон и Самуил. Имаше един отрок Самуилов, на име Августиян, 19, и той прие българското и гръцкото царство и царува 37 години. 14. И след това се въздигна друг цар от същата вдовица, прие царството, царува 3 години и почина. 15. И след това се въздигна друг цар на име Роман, 20, пак от това коляно, и прие българското царство. И той събра своята войска и се разсърди на източния цар и отиде по море на изток, като да погуби два царя, а своята войска погуби. И възвърна се от изток в град Преслав. И прекара в царството си Роман 9 години и почина. 16. И след това се намери друг цар, син на праведната Теодора, благоверен и благочестив цар. И той създаде велики манастири по българската и гръцката земя. И в неговото царство имаше всички блага. И прекара в царството си този цар 23 години и почина. 9. 17. И след това излезе друг цар на име Гаган, а прозвището му беше Отделян, 21, много красив. И този прие българското и гръцкото царство. И погуби в Комида два града, които бяха оттатък морето. И създаде три града на българската земя, 1, Червен, 22, 2. Несебър, 3. Щип. И там царува 28 години, и бе посечен от другоплеменник на овчо поле. 18. И след това се яви друг цар от Константиновия град на име Арев, седна на престола на царя Константина, царува 7 години и почина. 19. И след това се яви друг цар от южните страни на име Тургий. И този взе венеца на цар Константин, и взе цялото българско и гръцко царство, царува 17 години и почина. И след това пак излязоха някакви насилници и измамници, наречени печенеги, неверни и беззаконници.